Ръст на шофьорите, които дебнат други недисциплинирани шофьори на пътя. Това се случва с така наречените коли-радари, които стават все популярни в Европа. Във Франция, например, колите-радари ловят нарушителите зад вулана още от 2017 година. Легално ли е всичко това? Как работят тези шпиони на 4 колела и кой има право да застане зад вулана им на живо? От Франция включваме сега кореспондента ни Петя Желева. Петя, здравей! Добро утро! Да, частните коли-радари, след малко ще уточня защо казвам частните коли-радари, дебнат недисциплинираните шофьори от много години в Франция и според местни организации, които защитават правата на шофьорите, те са истински машини за правене на пари. Нека ви кажа, вече сме говорили, че всъщност глобите тук и всеки километър над разрешената скорост се наказва много солено, между 90 и 135 евро. Зависи дали са те хванали да караш по-бързичко в града или на извънградски път. И над 1 милиард евро влизат годишно в държавната хазна на Франция, само събрани от пътни глоби. Затова разбирате, че Франция има доста така голям интерес да увеличава все повече броя на тези коли-радари, които пък влизат в страната експериментално за първи път още през 2013 година, официално през 2017. Към момента броят на тези коли, които циркулират из различни френски градове почти на цялата територия, е над 400. Като много важен и ключов момент от това, което ще разкажа в тази кореспонденция, е, че над 220 от тези коли са поверени на частни фирми. Тоест, полицията, чрез Държавната агенция за сигурност на пътя, поверява, наема частни фирми, които пък от своя страна наемат шофьори, които карат тези коли-радари. Така че всичко е легално, всичко е регламентирано, няма скрито покрито. Още повече, че тези шофьори са заплатени. Около 22 000 евро е годишната им заплата. Това прави горе-долу около минималната работна заплата на месец. По 8 часа карат на ден. И нека кажа, че тези шофьори се заплащат не на база на сниманите нарушения, а на изминатите километри. И всъщност радарите, камерите, с които са екипирани тези автомобили, са от ново поколение, с инфрачервена светлина, няма светкавица в момента на снимане. И още един важен момент, самите шофьори не знаят кога снимат нарушител, защото всичко става автоматично. Сигналът от това съобщение от сниманата превишена скорост се изпраща до база данни в РЕН, в централата в РЕН. Оттам се обработва и така по веригата шофьорът получава своята глоба. Иначе колите радари по никакъв начин не могат да бъдат разпознати на пътя, защото обикновено се избират съвсем банални марки коли, много популярни и като цвят, и като модел, така че по никакъв начин да не правят впечатление, сливат се с общият пътен пейзаж. Но пък има много голям интерес към тези фирми, които са много дискретни. Техните имена са обявени, но много трудно можеш да се добереш до тях, да поискаш интервю, защото много секретно се случва всичко и наемането на шофьори почти няма да видите в социалните мрежи или в медиите интервюта с шофьори и с хора, които открито показват лицата си, заявявайки, че работят точно това. Но така или иначе, през последните месеци, през последните години се увеличава страшно много интересът. Много хора искат да се запишат и да станат шофьори на коли-радари. Както вече казах, един много доходоносен бизнес в Франция, тъй като, повтарям, над 1 милиард евро от събрани глоби прибира държавната хазна в Франция годишно. Благодарим ти, Петя, за тази информация. Изключително любопитен за нас тук в България опит на Франция, който сега ще обсъдим заедно с адвоката Петър Бозов. Здравейте, радвам се да ви видя. Добро утро, добре се заварили в студиото. Сега, първо да попитам това, което се случва във Франция по този начин с тези частни радари на 4 колела. Може ли да се случи в България и ако да, трябва ли да се променя законодателството? Няма нещо, което да не може да се случи. Въпросът е именно, че трябва да се премине през една сериозна промяна на законодателството, дотолкова доколкото в България е приета философия, според която единствените, които могат да санкционират за каквито и да е административни нарушения, това са държавни органи. Тук следва се да зададе въпроса дали
това нещо би работило на принципа така, както във Франция, само единствено чрез доклад или чрез възможност за налагане на наказания. Защото ако се, приеме концепцията на Франция и само единствено се докладват тези нарушители на органите на КАТ, това е възможно само като се промени наредбата за автоматизираните технически средства, които са радарите, които са в България. Сега, в България имаме различни групи платформи, на които се качват аз като шофьор, мога да кача вас като шофьор, че пред мен сте били, аз съм ви заснела с моя радар, който си имам в автомобила или видео, как се казва? Видеорегистратор. Видеорегистратор, по-скоро визирах, не радар. И правите някакво нарушение пред мен или нещо се случва, аз го имам заснето, възмутена съм като шофьор на вас, качвам ви в една платформа, обаче това видео не може да бъде доказателство за това, че вие сте нарушили правилника за движение по пътищата и не можете да бъдете санкциониран на база това видео. Така ли е или има вариант тези видеа да се ползват за санкциониране на шофьорите у нас? Гледаме към нашата законова разпоредба и после ще се върнем пак към Франция. Сега, живееме в технологичен век, за съжаление, обаче българското законодателство сериозно изостава с тази технология. Към днешна дата е възможно и се случва на база на такива частни видеоклипове, така както ги нарича закона, да се инициира и наказателно производство, и административно наказателно такова. Като за целта обаче този видеоклип, той трябва да премине през експертиза видеотехническа, която да установи дали са на лице манипулация. Колко сложна, тромава, дълга и скъпа е тази експертиза, за да си представим дали аз бих се навила да инвестирам от личния си бюджет да мине такава експертиза това видео. Защото сигурно аз го плащам, не го плаща държавата. Тази експертиза е за сметка на държавата, не е за сметка на лицето. Самите експертизи по някой път са много тромави, друг път се случват много бързо, зависи от интензитета и как да кажа, обществената реакция на нарушението. Тоест има как? Има. Има как това да се случи. Даже аз насърчавам всички хора да използват видеорегистратори, за да могат да си гарантира сигурност на пътя. Ние включително в нашата практика вече напоследък доста често изискваме и бодикамерите, които са на полицаите, не само за да се следи тяхната дисциплина, но за да може да доказваме и тяхни нарушения. Така че могат да се използват такива частни видеозаписи и съветвам хората да се оборудват автомобилите си с видеорегистратор. Лично моето кола е оборудвана с два такива. Случвало ли ви се да подавате сигнали през видеа, които сте записвали? Не, не се е случило този момент. Надявам се да не се и случва това нещо. А колко често е тази практика? Хората отворени ли са към подобна стъпка, да влязат до край, в това да направят опит да дисциплинират един шофьор, да посочат негово нарушение, оттам той да бъде санкциониран с идеята друг път да не го прави? По-скоро е рядкост. И много рядко на практика се вижда иницииране на административно наказателно производство на базата на сигнал на обикновен гражданин. Вие си спомняте, имаше една платформа, която инициираха преди години. Тази платформа имаше първоначално такъв обществен отзвук, но накрая тя очумя. И още нещо, връщам се вече на опита на Франция. Резултатен ли е той според вас, чисто като ефект? И може ли той да заработи тук в България? Не разбрахме, че трябва да се променят законовите рамки и си е тежък процес, който би следвал да се извърви, за да се случи. Но струва ли си според вас да има едни частни фирми? Ние пак там пък ще говорим защо точно пък тая фирма работи с държавата, а не някоя друга. Но частни такива коли, които да заснемат нарушителите на пътя. Вече говорим тук за радари, между другото, не само за видеорегистратори. Според мен не. Това ще бъде един дълъг, скъп процес, който всичките тези неща могат да се използват от полицията. Тези пари, които бих се инвестирали в това нещо, за да се случи това, че с частни камери да се снимат, могат да се инвестират в това да се обучава полицейския персонал, да се инвестират в това санкцията да се налага по-бързо и необратимо. Защо според мен основният проблем в България не е толкова строгостта на санкциите. Мен никой няма да ме чуете да говоря за сериозни санкции. Проблема е това, че наказанието е бавно и има чувство за неотменимост. На практика какво се случва често?
Някой водач разбира, получава призовка да се яви в КАТ. Когато се получи призовка за явяване в КАТ, аз това казвам и на моите клиенти, това означава, че ще взима книжката. В този случай водачът веднага какво прави? Търси някоя близка, позната, обикновено са жени, които поемат вината за това нещо, посочва с декларация, че тя е шофирала и по този начин на него нарушението му бива му се прехвърна водач, който е посочил той. Та това е една от част за неотменимостта, която в България някакси не се чувства това, че всеки път, когато извърши нарушение по пътя, ти ще бъдеш наказан. Ето обаче сега с тази мярка за конфискуването на автомобили при наличието на алкохол или наркотици или и двете в кръвта и шофиране в такова състояние, сякаш проработи или не, според вас? Моето наблюдение е, че няма кой знае. Страха от това особен. Да ти отнемат не просто книжката, но и автомобила, не е ли в момента, как да кажа, по-ефективен? Не, не мисля, че имат някакъв реален ефект от тази мярка, освен това, че се напълниха паркингите на КАТ, на МВР и на районните управления. За друго нещо, което мен ми се иска да кажа, бавността. За съжаление, аз с това го зачеркнах преди малко, съжаление, много често, особено в КАТ София, се случва нарушение, което е заснето преди 3 години, 4 едва когато е много близко до давността, едва тогава да бъде връчено. Шофьора получава електронен фиш, това ми е много пресен случай от кантората. Шофьор получил електронен фиш януари 2024 за нарушение, което е извършено през януари 2020. В този случай клиентът ме попита да плащам ли глобата. Не, няма абсолютно никакъв смисъл да се плати глобата, защото давността, докато трае нейното оспорване, тя ще отпадне. Та идеята ми е по-добре да се инвестират средства в това КАТ реално да работи. Да работи бързо, отколкото такива идеи, каквито има във Франция и частните шофьори. Благодаря ви много, адвокат Бозов, за това, че бяхте в студиото ни. Това е положението към момента в нашата страна, но ви показахме и опита на Франция. Тепърва темата, според мен, ще бъде интересно да дискутираме и с експерти по пътна безопасност, дали ще има ефект една такава мярка, един такъв опит, почерпен от Франция с частни коли-радари. Сега,